Здравейте, аз съм Шаро Хекс и както виждате не си играме GTA 5 онлайн и ще играме RPG-та vs Insurgents. Да видим, пише, че ще спечелиме между 40 000 и 80 000 долара, нова карта, да видим дали е така или ще бъде поредната лъжа. Лъжа, да, лъжа. Има RPG-та, cool, има и гранатомети, яко, да видим са. И аз с моите дрехи направо къртя. О, шанс. Дале, има такова и за ток, майко! Някой веднага го жугна тока. До някъде е по-добре с гранатометите, до някъде пък не. Я да видим сега. Уляля! Охоу! Пич! Мале, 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 мале. Ще го цера ли? И за малко. Е, сега то ще го цера обаче. Добре. Зад нас обаче има пич, който скача! И веднага ще падне. Добре, добре. Охо! Добре, уцелих го. Още веднъж го уцелих. Давайте, давайте, убивам си го сам. А, фак. Фак. Уу, добре, убих го много мазно. О-оу. Бум. Хе-хе-хе. О-оу. Добре, добре, добре. Фак! Пич, изкарам я къла, бе. Аааааа. Не успях. Леле! Фак, аз съм рип. Време е за втори рунд. Този път ние ще победим. Усещам го. Да видиме. Трябва много да внимавам, че видяхте, почти ги изтрепахме, но накрая се видяхме във взор и така не успяхме да ги убиеме. Ето го моят свят. Вземам го. И е време да полетим. Insurgent power! Леле мале. Леле мале, те във въздуха ме разнищиха. Веднага нов. Това тук го ушибнаха сигурно три пъти. Добре, един се самоби. Двама вече са мъртви. Уу, пичове, не така, бе. Защо са с лошо? Трима са мъртви. Супер. Това само да се вижда. Абе, те май имат доста голямо числено превъзходство. О, добре, нашия е горе. I'm here to fuck you everyone. А така, easy. Време е да ги изтребем. И се чува някаква буха, браво. Яко. Wildcat, I'm here. Майко, на тия побрици много, ако се кача, има някакъв шанс да оцелея. Но това е само хипотетично. Абе, там дали мога да ги гръмна? RPG, аз не взех ли от уния гранатомети? Изча диаметите. Монстър is coming! Уу! Това ми на толкова близо до мен. То по случайност го уцелих. Ох, проблем е, че трябва да гледам постоянно и отпред и отзад. Пичове, скачате само от една страна, бе. Така е много по-лесно и за нас и за вас. Леле! Хвараме ток. Дък, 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 арбе, колко време се гърча. Това магите оцели. Ах, пич, аз само ти помагам. Право! Добре, за малко.
Браво. Право в целта. Леле, то спич се качи. Пази се, пази се. Добре, браво, никой не уби. Това беше опасно. И то много. Беше твърде близо до мен. Рип монстър. За мъничко. То спич го целих. Да. Да! Аре, умри, бе! Унуфри! Rest in peace. О-оу! Фак! Ток! Таза вола! Леле, монстъра ще ги керих, пичове! Трябва много да внимаваме. Ама много да внимаваме. Монстъра ще ги кери. С този голстик направо ще го разбия. Не ми пипай червената кола, бе. Не ми пипай червената кола, бе. Чай да не ме сгази, взим бялото. И е време да ги изнесем. Та само гледайте още от първия скок. From the first try. Добре. Убих един пич, убих втори пич. И време обаче да се умитам, че ще взема да ме убият. Леле. Тука ми дадоха яко. Еми, 2 кила доволно. Все пак не трябва да прекалявам, защото щях да умра. Мале. Те пичи обаче ме целят доста. Така. Асистет, а така. Е, аз ги скерих тази игра. Супер. Направих толкова много, че... Ей, те скачиха горе, няма шанс. Аз освен да допомогна нещо до последния, ама... Ето. Ето брат ми, браво. Уху! Време е да биеме този рунд. Пети рунд. Ако го биеме този, ще имаме много големи шансове за победа. Така как са тръгнали нещата, обаче no chance to win. Значи те колко са? Те са 1, 2, 3, 4, майко, майко, много са, много са. Наистина са много. Малко трудно ще спечелиме. Ще бъде много, много трудно да спечелиме. Уоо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  Този пит му направихме Double Penetration! Е, това да се чува! Ех! О, убих го! Яко! Значи имаме реални шансове да спечелим този рунд. Бой по монстра! Е, това е! За малко щях да падна обаче. Топич умря. О-о-о, проблем. Тук имаме проблем, пич стреля го. Пич стреля го, защото аз не мога. Дайте, дайте му! Айде. Ииии, добре, ще бяга той. Ама няма да си измъкне. Е, това е! Печелиме го! We can do this! Трима са! И ние сме трима. Така. Браво, бе! Пич. Добре. Тук нямаш какво да направя. Браво. Браво. И не успяхме да го нахраниме. Но скоро ще има рибче. Бум. Уху! Право отзад.
Край, спечелихме този рунд и това ще бъде easy win май. Е, не го отцели. Браво, е! Старах едно в едно. Опитах се да изхитря малко. Мале, как минах. Ще бъде... Така. Бътъл, аз съм на килстрик. Къде отива този пич? Пфф, там се дървинеш. О, това се достига чак до там. Няма да успея да го гръмна някакво. Оу, фак! Това заболя. Малко напред го изтрях. Е, пич, сега какво ще правиш? Всяко такова си имаш кола ли? Е, това е тъпо. Аз и такива мога да наспамя изключително много. Добре, това видях горе долу къде се взривява. Трябва само да му наспамя. Аре, брат, едно в едно сме. Покажи. А, така. Спамиме го. Така. Той пада. Фак. Е, стига де, той сега така може вечно. Не че е много вечно, де, но все пак. Доста време може да си откараме с смяна на таратайки. Пак не го оцелих. Той като гледам скоро няма да му оцели. Поне аз да го правя. О, това май ще го оцели. Фак, обърна се! Ааа, фак! Не знам къде трябва да стрелна. Ей така, може би ще го оцеля. Ноуп. Не пада там където искам. Не, няма шанс. Е, скоро ще му свършат ратайките. Вие какво си мислите, те са безкрайни. Това дърво ми пречи. Браво, брат. Аре, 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 аре! Фо! Майка ти. Това е много важен изстрел. Айде, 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 настигни го! Оцели го може би три пъти. Остават 3 минути. Рано ние може да не се убием, защото той последно ако бяга, няма шанс да го убия, той е изи за него. Сега проблема е в мене. Право бомбата. А, така. Бързо, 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 бързо. Фак, пак не успях. Е, няма аз така може нико... What? Аз това беше на косъм! Е, сега дървото ще попречи там. Уу, добре, това там добре стреля.
Той пък ще мине от другата страна. Нали знаеш, че тук винаги мото оцеля. А! Е, сега добре ми дойде. А, така. Рипче си. Рипче си! Yes, бе! Добре! Раунд винър, много важен рунд. Време е да им покажем кои трябва да бъдат победителите. Шести рунд водиме вече. Също с не. Да, би трябвало да водиме. Точно така. Водиме. 3-2. Който вземе този рунд, ще има предимство много ясно. Също единствено това за нас важи, защото... Опа, един съм убил техните, браво. Защото те ако не го спечелят, съответно губят. А сега се качвам горе и ги съм убивам. Стрелни де. Ох, чакайте, че ще ме гръмнат. Един се самоби. Оу. Чакайте, че са ме фокусирали мен. Добре. Добре се справих горе. Те са минус 3-ма. Ние сме всичките, вау. Яко. Вече имаме огромно числено предимство. Като гледам, наши се качиха горе. Не, само един уж. Браво, пич. Ей, клъцак ли го? Умря ли бе, брат? Трима на доста от нас. Трябва, трябва да се справиме. Трябва да се качим всичките по едно и също... О, двама! Двама! Монстър обаче е жив все още. Това е главната заплаха. Само монстър остана! И това трябва да бъде вече матч уинър! Йес! Браво, приятелчета! Справихме се страхотно, но сега да видиме и матч фактите, естествено печалата не е тази, която пише, но какво да се прави? 134-ти ранг! Честите да ни е победата! Сега да видиме дали аз съм с най-новото убийства, наистина доста убийства направих, но все пак нищо не се знае така. Да им даваме лайкчето. Тук нищо не направих, но какво да се прави? Общо 4 убийства, смятате половината са самоубили, така че... Айде, че като гледам... Мисля, че... Да, те имат повече хора с по-високи ранкове, поне така мисля. И... Да! 9 убийства на първо място, категорично доста пред втория. Така, хора, това ще бъде всичко от този клип. Надявам се да ви харесало. Ако е така харесало, оставете ми коментар. И се молите за моят канал, за да мислите всеки ден. Буричак с мен, ще се видим в следващия клип. Чао! People say football never changes. EA Sports. It's in the game. We see it differently. Football has changed.